Сега се прехвърляме в Прага, където ни очаква Евгения Бернщайн. Добър вечер, Евгения. Вече втори ден. Прага е почти нормален град. Остава до средата на май да бъдат отворени моловете и, доколкото разбрах, до края на май ресторантите. Бабиш, министър-председателя, успя и изобщо не му трябваха апокалиптични заплахи. Парковете, например, при вас изобщо не бяха затварени. Как изглежда сега живота? Здравейте от Прага, точно така. Почваме тук в Чехия малко по малко да се връщаме към по-нормален живот, макар че мисля, че все още ще измине дълго време, докато живота бъде такъв, какъвто го познавахме. От вчера вече са отворени по-големите магазини, които не са включени в молове, фитнеси и автошколи, библиотеките също са отворени, но има известни рестрикции. Да речем, в фитнесите не можеш да се изкъпеш и така нататък. Зоологическите градини също са отворени от вчера. На 11 май ще има така доста голяма промяна, защото ще се отворят ресторантите, както вие казахте, всички кафенета. Кръчми, това за чехите е важна промяна, както и за всички. Но с ограничението, че това ще бъде възможно само с ресторантите с градинки, с външно пространство. Все още няма да е позволено навън. Музеи, галерии също ще бъдат отворени. А вече пълното ограничение ще падне на 25 май, когато всички ресторанти и всички кафенета ще бъдат отворени и вътрешните им пространства, включително театри и всякакви културни институции. Начинът на говорене на властта, аз пак казвам, не беше както с този скандал в Австрия, да не говорим в България апокалиптичните морги и трупове, но въпреки това, нали не бяха затворени парковете? Не греша. Парковете не бяха затворени в нито един момент, както и възможността на гражданите да ходят сред природата в горите около града. Нямаше КПП-та, нямаше никакви такива рестрикции, с изключение на един град, който беше във време на карантина целия. И въпреки това имаше реакции. Много интересно, че един адвокат е какво осъдил държавата ли? Само да маркирате точно така, този случай. Адвокат, доскоро безизвестен адвокат по медицинско право, осъди държавата в доста символичен процес заради начина, по който бяха приети извънредните мерки, заради начина, по който бяха оповестени, тъй като министъра на здравеопазването оповести тези мерки и разпореди, че се забранява свободното движение на граждани, че се забранява отварянето на малки магазини, което той нямаше право да прави. Според Конституцията трябва да го направи цялото правителство. И този адвокат се осмели така да заведе дело, което за учудване на всички спечели. Мисля, че това е интересен пример за това, защо е важно разделението на властите, защо трябва да има и съдебна изпълнителна власт. И ето, че днес и в момента правителството заседава заради този процес, как трябва да промени чисто юридически нещата заради това дело и доколко да продължи извънредното положение, като се очаква то да бъде до 17 май. Но процесът беше символичен за радост на всички, за които са важни гражданските права, човешките права, беше спечелен, защото показва, че дори в положение на извънредно положение не бива държавата да прави каквото реши. Т.е. Чехия се приближава повече към Европа, отколкото към Орбан. Това в кръга на шегата, разбира се. Две думи, всъщност най-добрите мерки, които правителството взема в подкрепа на бизнеса е, че така се връща към нормалността. Но все пак, кое е най-действащото?
Ами, продължава да работи така наречената система Kurzarbeit по немския модел. Също така и вече хората, самонаетите лица, получиха първата си помощ без месечна в рамките, мисля, че на 700 евро, така че всъщност за мерките нямам какво ново да допълня. Да, обаче, има какво да кажете по тази почти сензационна новина, че кмета на Прага е с охрана, защото има опасения, че може да бъде посегнато на живота му, най-грубо казано, от руските специални служби. Какво става? Точно така, известното списание, уважавано от много хора, Респект, публикува статия, според която преди 3 седмици в държавата е влязал човек на руските тайни служби, в чийто куфар бил намерен рецин. Този човек е бил, който е много опасен за човешкото здраве. Този човек е бил посрещнат от представители на руското посолство тук и заведен там, след което на кмета на цяла Прага Хшип и на район 6 Колаж всъщност е наложило да им бъде поставена охрана заради премахването на паметника на маршал Конев, много контроверсна фигура, историческа. Тук, да, извинете, противоречива. И всъщност няма големи подробности по случая, но днес Министерството на външните работи най-накрая излезе с официална позиция, според която всъщност осъжда обявлението на Русия, че е обидена на кмета и че има право да го съди и така нататък. Доскоро нямаше официална позиция на чешкото министерство. Най-накрая такава се появи, но дипломатически скандал, мисля, че те първа се задава и той ще се разрази като огромна буря, може и да засенчи извънредното положение. Добре, много благодаря. Пряко от Прага с изключително интересни новини. Евгения Бернштайн.